Ето, входа към къщата. Главния вход. И тук на ниво 1 имаме прекрасно входно антре. Вляво от мен има офис стая или пета спална. На този етаж имаме тези две стаи. Едната е обособена като спалня с климатик, южно изложение. Всички спални са със собствена баня, както и тук. Ето, дори има и вана с душ. Отсреща има туалетна за гости. Единствено, кабинета няма собствена баня. Това е входното антре. Тук е подхода към гаражите. Това е антрето, откъдето се влиза в кухненския бокс. Напълно оборудван. Това е кухненския бокс. Това е трапезарната. И тук е огромният хол с камина. Ето е камината. Ето поглед от тук. И от тук се вижда и басейна. На второ ниво имаме три спални с тераси и бани. Красиво стълбище. И тук имаме една, две, три спални. Ето я едната спалня с баня. Покрита тераса. Втората спалня. И третата спалня. Сега ще ви покажа. Общо в къщата има 4 спални, един кабинет. Това може да се каже, че е родителската спалня. Заради нейната площ на тази спалня. И тук също имаме душ кабина. И сега ще ви покажа гледката, която е прекрасна. Терасата е много красива, достатъчно голяма с тази красива гледка. Това е басейна. Заповядайте на място. Отдолу са сервизните помещения, голям гараж за две коли и отделно още паркоместа. На място може да видите всичко. И най-вече тази красива гледка.